Обикновено беше едно голямо предизвикателство, защото бяхме поканени да сме част от откриването на за първи път в България, Европейската столица на културата, и за нас беше голяма привилегия да покажем на гости от България и от чужбина какво всъщност представлява нашия театър Огън и сенките. И се надяваме се просто всички да са останали запленени и с топлина в сърцата. А смятате ли, че с това огнено шоу успяхте да запалите искрицата култура на хората, на които им липса? Все пак сме Европейска столица на културата. Ами, това да, казано е приносно, но смятам, че това е най-важното във всеки от нас, да имаме искрица, която да разгаря подобна в другите хора и като една огромна топка с енергия. Представете си, ние да се разгръщаме и към другите хора, народи, култури, и това е основният смисъл всъщност на Европейската столица на културата, че всъщност ние успяваме да съберем на едно място културни институции, театри, отделни артисти на едно място в рамките на една година. Това е една невероятна възможност за всеки българин, въпреки и да е само за собствената си държава в една година, да видя невероятни неща, и мисля, че всеки трябва да се възползва. Участието ми тук наистина ме вълнува много. Надявам се и хората да са развълнувани. Посланието ми е, че всеки трябва да намери частицата огън, частицата светлина в живота си, която да следва и да му дава магия. Това няма материална стойност, това има духовна стойност и се изразява в пламъка в очите ни, в усмивката на лицата ни, и ви пожелавам да имате през целия си живот такъв пламък. Сега като минавах през хората, просто ги чувах как се възхищават и колко много се радват. Запазете тази енергика и бъдете много щастливи. Хареса ли ви шоуто? Да, много ни хареса. На децата също беше по-хубаво даже от речта на кмета и от откриването. Най-отговорно го заявявам. Великолепно шоу. Много огньови, много така напомня ми за езически символи на прабългарите. Великолепно, великолепно, великолепно. Беше ли една страхотна основа като за началото на Европейската столица на културата? Да, точно. Много точно го казахте. Уникално начало. Ако така продължи в месеците до края на годината, просто ние плавещани ще бъдем щастливи хора.
Можем ли да кажем, че едно достойно начало за Европейската столица на културата? Ами, да, май. Въпреки, че всъщност това с Вавилонската кула, не знам дали за него питате също, но то беше не добре, меко казано. Ами, беше като някаква асамблея социалистическа, имаше някакви... Тези рецитали бяха доста абсурдни, не знам, това е моето мнение. Имаше нещо много ретроградно в цялата... Иначе, от към светлини, всичко беше супер и зарята беше супер, но от към режисура, според мен, не беше окей.